С едно натискане и мобилният охладител и отоплител на Oliver Volts е готов за действие. С дистанционното включете студения режим и се насладете на моментална прохлада. Активирайте опцията Swing за равномерно разпределение на струята във всяка посока. Охлаждането става още по-ефективно с ледените блокчета, включени в комплекта. Добавяте вода, поставяте замразените блокчета и по желание добавяте и лед за още по-интензивно охлаждане. Циркулацията на водата започва автоматично за едновременно охлаждане и увлажняване на въздуха. А когато стане студено, просто превключете на отопление. С един бутон сменяте от студено на топло. Супер икономичен, компактен и напълно мобилен. Движи се лесно благодарение на вградените колелца. Поръчай сега с отстъпка и безплатна доставка за един работен ден преди да са свършили.